Заради Център по рехабилитация в Физиохелт, аз ще ви представя една пациентка с мигренозно главоболие. От колко време имаш главоболие? От много години. Може би 15. 15 години. Нещо, което ме мотивира и тебе ме мотивира да го направим видеото е, че какви ти бяха настроенията, когато идваш? Вярваш ли в това? По-скоро не, ако трябва да съм честна. Бях доста скептично настроена, просто защото не съм си мислила, че би ми помогнало. Да. Но реших да пробвам, защото вече нямах на къде. И даже понеже аз забелязах, че си скептичен, реших да ти предизвикам главоболието. Да, предния път ми предизвикахте главоболие и разбрах всъщност, че е от врата. Да. Около 80-90% от пациентите са от врата с мигрена и главоболие. Освен главоболие, имаш ли други симптоми? Дразнена, чуми, светлина, гадене? Ами стигала съм и до там, да. Не често, но съм стигала и до там. И колко е силно главоболието? Може би от 1 до 10. 10. Беше силно буквално доста. Събаря, ако Нищо не можех да правя, да. Дори лекарствата понякога не ми помагаха. Стигала съм до много тежки медикаменти. Да. Така да го кажа. И ти каза, че регулярно се вземаш. Дори сещам, че сподели, мисля, че най-тежка изчуе 3 пъти седмично си имала главоболие. Да. Което е брутално. Искам да те питам сега, колко пъти, това е втората процедура, която идваш. Как се чувстваш след първата процедура? Драстично, много по-добре се чувствам. Наистина не вярвах. Честно, абсолютно честно и откровенна съм, че не вярвах, защото, не знам, просто след първия реално преглед, минало е 1 месец от тогава, главата ме боляло 2 пъти, като първия път ми мина без никакъв медикамент, което не се е случвало никога, буквално. Втория път беше буквално вчера, когато ме боля и беше абсолютно минимално главоболие. Да. И другото, което каза, че тези главоболия са разредили, не са така, преди бяха много по-често. На практика си имала такива потресенци, но било изключително рядко, а сега и 2 пъти бяха на 3 седмици. Да, абсолютно са се разредили главоболията. Да, ние сега продължаваме да лекуваме, сега тепърва започваме, просто първият път беше преглед и тя е много младежена, понеже до сега е нямала такава реакция от нищо. Не. Аз нищо не съм и правила в интерес на истината, просто съм си ползвала хапчета, което очевидно е било грешно. Да, защото е можело да не ги приемам тези хапчета. Да, и да няма тези вредни реакции от самите лекарства. Надявам се всички, които не вярват, да дадат поне един път шанс, за да видят, че всъщност 80